Out of 100 people, 4 will get the message. Един човек си поиска парите за билета обратно. И билетите в Билет.bg, значи как се купува билет, отива се в YouTube таковата, отива се в YouTube канала, отива се в този стрим, който е в момента и цъкаме тук на първия линк, ей тук долу, първия линк. Цъкам на него и ми се отваря тази страница, където имам възможността да цъкна тук на вземи билет. Цъкам на него и от тук мога да се купя билети, има останали 18 билета на 130 лева и 11 билета на 260 лева. Така, VIP и не VIP, така. Та и каква беше мисълта, че човек си иска парите обратно, защото нали, има промени и няма да знае английски, което е напълно, нали, беше очаквано, някои хора да си поискат и това е напълно приемливо, няма лоши чувства и каквото и да било. Правим промяна коренна, все пак сме обявили конференцията 5-6 месеца преди тя се състои, в момента остава 2 месеца и половина, еволюира ли са нещата и така нататък и тъй като правим промяна е нормално някой човек да си поиска парите обратно и да каже такова. Така. Обаче, тъй като човек е платил с сатошата по Lightning Network, сега въпросът е дали му дължим обратно, абсолютно примерно, който е купил билет на най-ниската цена от 100 лева, дали му дължим обратно 100 лева или му дължим обратно броя сатошата, който той е платил на цена Хикс за биткоин, която продължение, че сега последните месеци само расте, нали е била по-ниска. И идеята е, че сатошата, които той е платил, абсолютно примерно той е платил 100 лева, сега тия ще струва 120 лева. Или там какви са сметките, не знам. И моето твърдо мнение, какво на твърдо мнение отново, знаете, казал съм много пъти, че човек не трябва да има твърдо мнение за всяко нещо, но за някои неща трябва пък да има твърдо мнение. Моето твърдо мнение е, че му дължим левовата стойност, не сатошата. И на въпросът е защо? Защото когато той плати до нас, нашата цена обявена е в левове, тъй като ние изпълняваме разходите в левове, защото фактурираме всичко друго и така нататък. И когато ние получим някакъв капитал, е наша отговорност да го конвертираме това нещо в левове. Защото след това трябва да платиш такова, трябва да платиш фактура. Било то за наем на залата, било то за, нали, за кетеринга и така нататък, и така, за хотели на спикърите. Доста разходи има, няма да ви занимавам. Безсмислено да ви говоря какви разходи има, кога, какво, защо и с колко много неща се занимавам покрай конференцията. Така. Та. Обаче, човек е на друго мнение. Човека смята, че ни му дължим обратно 100, а не левове. И проведох така дълъг разговор с Марто на тая тема. Отново цъкам тук на самия скриншот, давам надясно, хората после могат да паузират и да видят точно какво е говорено, кога, какво, защо, как. Но общо взето това, което каза на Марто е следното, че ако цената на биткоин беше паднала с 50% и човека си иска обратно парите, ние трябва да му върнем 50 лева във вид на сатошета или 100 лева на същия брой сатошета или 100 лева във вид на повече сатошета, които ние трябва да закупим на свободния пазар, за да може да му ги върнем. Нали? И моето мнение е, че трябва и в двата случая да платим левовата стойност. Левовата стойност. Защото ние сме обявили цената в левове, той е платил левовата стойност в него момент сатошата, тъй като различни хора са купували билети, няма един човек, дето е платил един и същи брой сатошата за билета. Няма един човек, всеки е платил различна сума, който плаща по Lightning Network. Напълно нормално, защото биткоин е ужасно волатилен. И моето мнение е, че както аз съм длъжен да върна левовата стойност, ако цената беше паднала, така аз съм длъжен да върна левовата стойност при положение, че цената се е вдигнала. Защото ние планираме, нали, всичко в левове, при сегашната волатилност на биткоин не може да фиксираме цена на билета абсолютно примерно 100 000 сатошта, нали? Или 200 000 сатошта, или 50 000 сатошта и каквото и да било. Ние фиксираме цената в левове и конвертираме в сатошта всеки един момент, който е нужно да се разплащаме. Това е. Просто да ме направи това нещо, за да спомена.